Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст! Днешният епизод ще бъде посветен на един уникален футболист, който обаче проваля своя талант след едно телефонно обаждане. Тези, които са по-запознати и следят канала от по-дълго време, сигурно се досещат, че става дума за Адриано. Историята му беше разказана под формата на подкаст, а днес ще бъде изобразена със снимки и видео. Преди да започнем, искам да ви благодаря за силната подкрепа, която оказвате на канала. За да станем още по-силни, последвайте канала във Facebook и Instagram, а също така се абонирайте с камбанка за канала в YouTube. Разказаните до сега истории в подкаст платформите ще бъдат визуализирани и тук, в YouTube. Затова последвайте канала, абонирайте се с камбанка и не пропускайте всеки един нов и стар епизод. Нека започваме! Разстоянието от върха до дъното не е толкова голямо, колкото си мислите. То е толкова малко, че само за миг можеш да пропаднеш и да преобърнеш живота си. Както и става с едно телефонно обаждане. Днешната история е свързана с едно такова пропадане и с болезненото пропиляване на един голям талант. Аз съм Илия Иванов и днес ще ви разкажа историята на Адриано Лейта Рибейро. 14 август 2001 година. Сезонът в Серия и този в Испания не е започнал и ставаме свидетели на една уникална контрола между Реал Мадрид и Интер. От едната страна Рау, Фиго, Зидан. От другата Виери, Седелф и Рекова. Всички очакват голямото завръщане на Роналдо, който обаче не е повикан за този матч. Виери извежда Интер напред, след което Реал изравнява от Успа, но малко по-късно в игра се появява един млад бразилец с страхотна физика, скорост и техника. Името му е Адриано Лейта Рибейро. Минутата е 91-ва и Интер получава правото да изпълни пряк свободен удар. Всички очакват Седелф да шутира, но от скамейката наставникът на Интер извиква: оставете изпълнението на Адриано. Нападателят така рита топката, че я праща точно във ъгъла под градата, а ударът е толкова силен, че Икер Касиас дори няма време за реакция. След години Адриано си спомня за този гол. Така се представих на целия свят, с един удар от фал, за който ми казаха, че е достигнал 170 км в час. Интер печели матча, но това няма никакво значение. Всички в Милано имат своя нов любимец. На 9 септември Адриано дебютира в Серия А срещу отбора на Парма. Седмица след този матч Интер играе срещу Венеция. Нерадзурите едва ли са очаквали този матч да бъде толкова труден. След 90 минути, в които резултатът е 1-1, Адриано отново оставя своя почерк. В последната минута той носи победата на нерадзурите, а тогавашният президент на клуба Масимо Морати вижда своето златно момче в нападателя. След завръщането на Роналдо в игра, мястото на Адриано на терена не е толкова сигурно и постоянно. Нападателят е пратен в Фиорентина, борещ се тогава за мястото си в Серия А. Въпреки головите на Адриано, Лавиола изпада, а Интер губи скудетото в последния кръг в злополучния мач с Лацио. Предстоят сериозни размествания на трансферния пазар. Роналдо преминава в Реал Мадрид, Интер привлича Ернан Креспо, а Адриано е пратен в отбора на Парма. Нашият герой взима участие в Купата на конфедерациите, където дебютира за Бразилия на 18 години. Адриано е модерен нападател и е считан за блестящ наследник на Роналдо. След силните мачове и много голове за Парма, Адриано се завръща в отбора на Интер. В началото играе с номер 10, а пред него предстоят отлични игри и много голове. По всичко изглежда, че Адриано е новата голяма звезда на световния футбол. На Копа Америка през 2004 година Адриано няма спирка. Вкарва 3 гола на Коста Рика, 2 на Мексико, гол на Уругвай и гол в финала срещу Аржентина. Италианците му дават прякора императора, от римския император Адриан. Други пък твърдят, че прякорът му е дошъл заради играта му в наказателното поле, където е бил истински император. Всичко обаче се преобръща след едно телефонно обаждане. През август 2004 година телефонът на Адриано извънява. Точно преди първия мач за Интер в Шампионската лига, където съперник е отборът на Базел. Нападателят научава, че баща му Алмир е починал едва на 44 години. Новината е опустошителна за Адриано заради силната му връзка с неговия баща. Легендата на Интер Хавиер Санети разказва случката така. Той беше в стаята си, когато му се обадиха от Бразилия с новината. Хвърли телефона на страна и нададе нечовешки вик. Още потръпвам при спомена. От този момент аз и собственикът Масимо Морати започнахме да се грижим за него като с по-малък брат. Той продължи да играе, бележише и посвещаваше головите на баща си. Но не беше вече същия човек, не успяхме да го извадим от депресията. За мен това е най-голямото поражение в кариерата. Оказах се безсилен.
младият нападател изпада в тежка депресия и търси утеха в големи количества алкохол. Навсякъде излизат снимки от голяи, партита и дискотеки. Журналистите пускат всякакви компромати срещу Адриано, който пък развива зависимост и към кокаин, започва да нарушава клубните правила, липсва от тренировки, пропуска мачове. Всички в Интер се опитват да му помогнат. Иван Рамиро Кордоба, например, остава цяла вечер с него и му казва: «Ади, ти си микс от Роналдо и Златан Ибрахимович. Можеш да станеш най-добрият футболист на всички времена». През февруари 2007 година Адриано пропуска поредната тренировка на Интер и тогавашният наставник Роберто Манчини го изважда от състава. Така кариерата на нападателя тръгва рязко надолу. Той качва килограми и губи формата си. Сякаш има светлина в тунела след период под наем в Сао Пауло. Жозе Мориньо поема Интер и изненадващо Адриано започва много силно. През декември нападателят получава позволение от клуба да се прибере в Бразилия по-рано от планираното. Той обаче така и не се връща, а това принуждава Морати да прекрати договора му. Тогава вече става ясно, че Адриано е приключил с големия футбол и то само на 27 години. За малко носи екипа на Фламенго, после се връща в Италия, където е футболист на Рома. Впоследствие преминава през Коринтиас и Атлетико Паранензе, а последният му клуб е Майами Юнайтед. Сега Адриано живее в гангстерския квартал на Рио де Жанейро, Вила Крузейро. Там той е почитан от всички и живее наравно с останалите. Дори бихме казали в бедност. Помага на всички и е раздал парите си. Това може би е най-тъжно пропиляният талант. Доказателство, че съдбата ни може да се промени само за миг. Само с едно телефонно обаждане.